Стандарт Профил България Стара Загора. Предприятие, което е част от семейството на Стандарт Профил Груп, организира седмица на безопасност, здраве и околна среда. Тя се проведе през последните дни на юни 2019 година. Мениджърският състав, начало с изпълнителния директор инженер Петър Ангелов, направи традиционна обиколка на производствените и ремонтните помещения, за да провери дали се спазват инструкциите за безопасна работа. През 2018 година Стандарт Профил България Стара Загора получи своето заслужено признание за целенасочената политика, като взе международния приз «Фабрика с най-добра култура за здраве и безопасност». Най-бдителните и чувствителни към подобряването на условията за безопасен труд и спазването на инструкциите получиха поощрителни награди. Така се дава пример, нали, и други колеги да дават сигнали на време, да пазят колегите от инциденти. Важен приоритет за целия завод, да. Да се спазват като цяло правилата за безопасна работа. Да говорим живи и здрави на работа и съпредвидим живи и здрави. За мен е най-важно да работя безопасно и хората около мен да са в безопасност. Мои любими хора дет не чакат вкъщи. Трябва да има по-често такива обучения за нови, за стари работници. Особено вълнуващо, но и полезно за работниците на Стандарт Профил България беше учението по спасяване на ранен при производствена авария човек, съпътствано с евакуация и с демонстрация за гасене на пожар. Беше симулирано, че при инцидент в един от цеховете пострада работник, останалите напуснаха сградата, а техният колега беше изнесен с носилка на безопасно разстояние и му беше оказана първа помощ. Служител на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Стара Загора показа предназначението и начина на използване на различните видове пожарогасители, като обясни в кои ситуации как трябва да се действа. Служители на предприятието сами изпробваха пожарогасителите и се справиха с огъня.